И още от света, но не с проблеми. Традиционно очакваме виното да е от грозде. В Латвия обаче ни показват как се прави вино и то пенливо от бреза. Всяка пролет, когато снегът се стопи и преди да се появят първите зелени листа, мнозина латвийци правят прорези в стъблата на брезите, за да съберат сока на дървото. Обикновено хората пият пресен брезов сок или добавят в него парче дюля или няколко зранца касис. Линерът Слиберц обаче е решил да отиде малко по-далеч. Той използва брезовия сок, за да произвежда пенливо вино. Линерът Слиберц отглежда няколко хиляди брези, като всяка от тях дава 5 до 10 литра сок на ден. През тази година той планира да добие 15 000 литра сок, от които да произведе 12 000 литра брезово пенливо вино. Останалите 3000 литра ще остави за сироп. Брезовото вино на Линерт Слиберц предизвиква истински фурор в Латвия. Първите 300 бутилки са продадени моментално, като много хора купували по 10 наведнъж. И то въпреки относително високата за латвийците цена от 10 евро на бутилка. Линерт Слиберц се надява през новата реколта да има достатъчно пенливо вино и за износ. Това може да се окаже нашето съкровище. Не е нужно да копираме от другите. Можем да създадем нещо наше. Брезовият сок е продукт, от който може да се създаде уникална напитка и така да изненадаме самите нас и чужденците.